ще гласувам за просперитета на Велико Търново. Ще гласувам за прозрачността, за почтенността, за равнопоставеността и на бизнеса, и на политиците. Ще гласувам за бъдещето на младите хора от община Велико Търново, за по-доброто настояще на старите хора, възрастните хора от общината. Няма да гласувам за задкулисието, няма да гласувам и за тясно партийните интереси, няма да гласувам и за модела, който е позлатена, но гнила отвътре златна ябълка. Искам след 4 години община Велико Търново да не бъде напускана всяка година от 4000 нейни жители, а поне по 1000 млади хора да остават в общината всяка година. Искам така, както ще бъде хубав център на Велико Търново, така да бъдат облагородени и кварталите на Велико Търново. Така както е красиво Велико Търново, така да бъдат направени достойно място за живеене и другите населени места в общината. Не трябва да има приоритети само на града Велико Търново. Трябва да има равнопоставеност. Освен това, аз искам ябълката да е здрава, сочна, с здрави семена, които да бъдат посеяни в община Велико Търново и тук да никнат ябълките, а не ябълката да е позлатена, но отвътре гнила. Какво ви казаха родителите ви тази сутрин? Че вярват в мен, че вярват в моите възможности и че разчитат на интелекта и енергията на велико търновци, за да се справят с сегашното състояние. Освен това, искам да се обърна към всички наши съграждани, към жителите на община Велико Търново. Моля ви, идете и гласувайте. Гласувайте по този начин, ако всички ние гласуваме, ще намалим тежестта на купения, платения вод, на корпоративния вод и ще покажем, че ние сме свободни и горди българи. Благодаря.